Великденски помагачи от Дора Габе станаха рано децата да боядисват яйчата. Мама бурите размива, всеки му в канче нарива. Тошко червенията иска, Пенка за синята писка. Гого се дигна на пръсти, жълтата гадна чевърсто. Най-подир за Иляна, само зелена остана. Мама им сложи яйчата и посъветва децата. Умни и милни бъдете, дрехите чисти пазете. Но щом тя вънка излезе, веднага раздолна влезе. Точно като на боята, Плавов на Пенка полата. Тя запищя и сечето, удари го силно в личето. Гого при тях се завтече, но си берята навлече. Двамата кой както свари, немо яда се стовари. Чапаха носове, бузи, буднаха маси, столове. Миляна запистя, чала в зелено разряна. Мама отвори вратата и що да види горката. Изпод рушени яйчата, начапани чей дечата. Браво!